Всъщност Самуил Донков е първият състезател, спечелил квота за България за настоящата олимпиада. Стрелецът ни добива право да състезава на най-престижния спортен форум още през 2014 година. Заминаваме с втората група на 31-ви в неделя. Към момента настроението е приповдигнато. Чувствам се добре. Както каза треньора, подготовката върви нормално. Резултатите също върват от подготовката добре, положително. Очакванията ми са и обещанията ми са да направя всичко, което е по силите ми. Аз ще си свърша работата, като стане с малко късмет. Освен Донков и Ризов, на Олимпийските игри в Бразилия, страната ни ще бъде представена и от Антуанета Бонева.